Здравейте, приятели! Отново сме заедно. Аз съм Желю и това е моя канал. Забавно, любопитно и вкусно. Боже, извинявам се. Забавно, любопитно, интересно. Обед е и малко съм гладен, така че не съм аз, когато съм гладен. Секция анбоксинг. Огромно благодаря за всички, които гледат клиповете ми, абонират се за канала ми и ползват моите афилиейт линкове в описанието на клипа. Това е нашият нов пакет от Тево. Залагам се, че никога няма да познаете какво има вътре. Ще ви кажа само, че е 3 метра дълго, 1,60 м широко и тежи 2 кг и 400. И аз не бих познал, ако ми кажат, че това е. Сега ще видим. Това би трябвало да е мек плюшен килим. Да, сериозно. Очаквах да е голямо руло. 1,60 м навито на руло. И се чудя на китайците как ще го прикарат със самолет. Но се оказа, че това е ето това пакетче. Както казах, 2 кг и ние нарочно го притегляхме. 2 кг и 400 с амбалажа. Но все пак да видим какво е. Меко, рошаво, на картината изглеждаш невероятно. Отзивите също бяха, че било супер. И на редовна цена от 120 лева го взех за 37 лева и някоя стотинка. Това е нашият килим. Букет килим. И сега ще го пробваме. И така, нашия килим разположен. Това е нашия килим. Плюшен, тъмносин. Три метра е. Примерял съм го. Ако трябва да сме честни, около 2,95-6 дълъг. Но предполагам, че понеже ни е изпълнат. Широчината ми е абсолютно точно 1,60. Даже може би 1 см повече. Официална цена на сайта 120 и няколко лева. Мек е. Тънък е. Все пак 2 кг и нещо тежи, няма как да е дебело. Го взех за 37,92 на промоция. Всеки може да прецени дали се струва. Това е материята от долна страна. Това е отгоре. Както се вижда, може би около сантиметър, сантиметър и половина са тези. Но са мекишки. Може да се потъркаля човек. В момента не е изпънат като хората. Предполагам, че му трябва малко време да се изпъни. За мен е добра сделка. Лично. 1,60 м на 3 метра да намерите килим. Вярно, че е тънък, лекичък е. Да. Но всеки трябва да прецени за себе си. Благодаря за вниманието. Хубав и успешен ден.